А, така, тишина. Сега вчера, знаете, не Сашо, лютишина. Лютишина. Сашо има последен шанс да направи нещо днес и да се завърне в предаването ни. Обеща да ни срещне с Филип, вашия колега от Hell's Kitchen, който за поредна година в Варна прави един вкусен фестивал. Освен всичко останало, Сашо е заявил, че ще се включи в някакво състезание с него. Не знам откъде това самочувствие. Да, какво да ви кажа. Но сега ще видим. Александре, здравей! Бонжур и на Филип. Бонжур, Филип, сега ще го... Той още го няма. Филип, айде бе, приятели. Керима, няма готва, аз чакай, не съм къде. Ти си си взел и чадър. Александре. Не мога да те изгоря. Можем такова нещо ти да се върнеш при гала и да си червен като омар. Това не е ли момичето с елхата от миналата година? Това е нашата елха, пък сега ни е чадъра. Да, уникално. Здравей, спирате по улиците се оказва, разпознавате хората. Сега искам първо да кажа, гала имаме напредък от вчера. Вече всъщност нямаме никакъв напредък. Нямам търпение да стана отново Сашо в твоите очи. Или Саше, все още съм Александър. Аз чух нещо, нали, че вече си безработен. Ако искаш, ще намеря работа. Сега, аз съм готов за състезанието, на което ти вчера ме предизвика по телефона. Надявам се все пак да ставам, а когато не ме върне на работа, с теб да направим една колаборация. Искам тест обаче да направя, защото Гала не го знам за мен дали ще ми свърши работа. Затова ще направя едно малко тест. Филип, аз и на мен не знам дали ще ми свърши работа, но тук те поздравяват колегите, ти си се настанили, гледаме и чакаме с удоволствие да ни покажеш. Колегите във Варна. Кажи какво, къде сме в момента, малко повече информация за мястото. Сега в момента сме на улица на готвачите. Вече втора година го правим този фестивал. Стритфуд фестивал за много различна стритфуд кухня. Защото всеки път има над 50% нови участници и са, видаги тук са правещико на място. Някакви бабщите кафетета. Идеята е да е нещо по-различно. Сега по-различно има тази година. Да, вида 11 Meats, които правят най-хубавия, въобще първия сувид продукт в България. Сувид е бавно печени между 8 и 48 часа на различни пилета, меса, телешко. Яда ти, не ще да пробваш малко? Телешко, пак ли ще ме храниш? Ани малко че. Пари ли? Не ме духай на месото, което ще ям бе. Абе няма да ти... Ма то дава вкус, като ти духам. Чакай малко, така хубаво ли? Хубаво ли? Кажи за месото. Значи, уникално месото в България се гледат почти всички животни и се готви в българска шикова. Пръста няма един да го толкова... Пръста дава вкус, Сашо, и съм с ръкавици на всичко отгоре. Давай. Елате черпя една бира, защото... А, още ли има? Ма чакай да ги питаме хората нещо. Какво да ги питаме? Кажете какво е уникалното на това, защо толкова бавно го печете? Реално печем го много дълго време, за да може да запазим всички полезни вещества, всички полезни мазнини. Колко време? В момента телешкото е готвено 32 часа на ниска температура. Какво ще представите тази година на този фестивал, новия продукт? Тази година сме заложили изцяло на телешко, бавно готвено телешко, 32 часа готвено, стек тартар, леко запечен, полусуров и класически рибай стек шероле. Александре, ти опита бавно готвеното. Хубаво ли беше? Беше, някакси личеше му, че 32 часа, не знам, 31 със сигурност беше готвено. Беше много вкусно. Естествено, всичко е много вкусно. Филипе, какво сега? Хубавото на сувид готвенето е, че нали, българите, които се притесняват да ядат телешко, по този начин могат да ядат нещо, което наистина крехко и интересно. Да, не мога да ви обясни повече пък. Светла, сега на българска, варненска пивоварна. Варненска? Да не би да имате само в София. За да преглътнем ли е това? За да преглътнем е това. Добре. Нездраве, Ванда. Това е бирата, че нека да ни разкажат те малко повече. Нищо не е. Тази бира е американски PLL, светла бира, с използване американски хмелове, правена е във Варна. Усещат се цитрусови плодове, тропически плодове. Усещам, кой е плуда, който усещам в момента, защото не мога да го разгадая, че е показано. Боже би, е манго. Да, манго е. Азия. Добре, усещам. Леко започва да ми се дръпват очите. Кажи ми, в София можеш да намериш нещо толкова различно и интересно? А не е ли странно, че го правим всеки месец на същото отгоре? Странно е, има вкус на манго, бира с вкус на манго, може да си представиш, но пък е много вкусна, леко нагарчено, много приятно. Филип, аз ако се върна в София, приятелю, ще е много добре по принцип. О, къде сме? Карай главата. Чакай да си вкарам главата. Кое е това? Това е твоето. А това е варел всъщност? Значи, това е Мариан, който е първия в... май също единствения във Варна, който прави американски тик барбекю. Мариан, кажи повече. Тексаско май. Това е южняшко барбекю, стил тениси,
бавно готвени. Какво означава това? Готвят се по 6-8 часа с опушване, глазирани с барбекю сос. А тази конструкция, тази скара, ти сам си я правил, доколкото разбрах. Да, по мое проекти. С какво се опушва? Има ли друго подобно нещо? Във Варна не знам да има. Я разкажи, какво, Гала, извинявай, не чух въпроса. С какво се опушва месото? Някаква дървесина ли е? Въпрос. С ябълков чипс и с... Не, с дървесина ли? Дървесина, да. Явно, що ме ябълков. Ето, мое да... А, Филип. Айде пак. Александре, само да кажа, че ще се върнеш евентуално, но аз и качи от 20 грама повече, никакво връщане, ако ще да е прекрасно включване. Гала, изключително вкусно е, уверявам те. Сега предстои да видим и един австралийски. Стига толкова, спри се малко, ти си не контролируем. А с малко ще видите... Да, дедеш, виж къс линееш, слаб, гледай какво си. От нерви, Филипе, знаеш какво ми причинява в предаването? Имаме, освен ребра, освен барбекю, имаме и за сутринта, имаме Уейт, който е главен готвач на луксозни яхти. You are luxury chef, right? Private chef. Да, той е... Да преведа, той е готвач на частни събития, частни яхти. На яхти, готвил е за дубайски прицове и за всякакви. Какво прави в България този австралиец? Обясни ми във Варна. Този австралиец е като всички други чужденци, които са се влюбили в нашата България. Са се влюбили първо в хубава българка, Саше. Коя? Е, него е жена му. А, жена. Тя е българка? Е, българка е жена. Вие ли сте жена му? Не, друга е жена. От това е друга жена. Тя готви ли? И жена му българка. Какво? Кажи сега сериозно. Уейт прави брънч неща във Варна. Той е най-добрият брънч във Варна в момента. И са направили колаборация с Социалната чайна, който е един много великолепен проект, за който може да видите в нашия фейсбук. Социалната чайна, ние знаем за нея. Всъщност, говорили сме за нея. Защо държиш този кокъл? Аз си ям, аз не съм... Добре, може ли да пробваме нещо от тук? Моля да покажеш какво е това. Това е кофрета с рикота с лавандулов мед и току-що направено сладко с пресни ягоди. А това са яйца Бенедикт. Ето, Саше. Най-добрите в града. Ето, Филип, Саше, малко прекаляваме с това. Не мислиш, че хората могат да си помислят определени неща? Биричките, че ги забравихте. О, да преглътнете. Коя беше това? А чадъра къде е? Чадъра къде е? Александър, виждам, обгрижват те много непрекъснато, те хранят. Ти се чувстваш добре там, не знам защо да си идваш. Аз съм си в родния град, така че нормално тук всички ме обичат. Значи, Филипе! Така е само, че не само за Саш, който е в родния си град... Ти ли ще държиш? Не само, че в родния град си добре дошъл, всички сте добре в родния град. Ако все пак, софианци, искате, нали, да качите баира от магистралата в Бургас, много ще се радваме да ви нагостим също. Опитай ме нещо. Дани, Светла... Не съм аз водещ, сега Сашо. Аз съм взел микрофона, защото на тебе трябва две ръце. Аз ще го питам. Аз ще го питаме и сега. Сега имаш, Сашо, имаш нужда от двете си ръце, слагай бирата тук. И сега, Гала, искам да разбера това момче, става ли, братче, за работа, не става ли? Затова ще направя един малък челендж с омлет. Ти каза на Гала, братче, разбираш ли какво направи току-що? Аз как на тебе, братче. Сега, първо искам преди да започнем с това, което искаш да започнем, да ми кажеш за благотворителната част от събитието, което тук има плакат, може колегата да го заснеме. Накратко да кажем, какви ще бъдат вашите цели тази година за благотворителната. Хубавото на готвачите, че винаги има и благотворителна цел. Съответно, тази година е три. И на този фестивал имаме три. Имаме жълтите стотинки, където Варна искаме да направим първия град, който събира най-много. Имаме децата с увреждания, които... Абсолютно. Кажи, тя е по-добре запозната, въпреки че има и други задачи тук. Сдружение Няма невъзможни неща във Варна. Подкрепят младежи, които с ментални затруднения. Миналия път на нашия маркет събрахме сумата от 1755 лева. Купихме им мобилно оборудване и те вече могат да са в обществото и да се чувстват активни. Благодарим. За повече от другите инициативи може да проверите във Фейсбук. Сега, Филип, кажи какво ще правим всъщност. Правим един бърз челендж, да те видим колко бързо можеш да направиш един омлет и можеш ли да се справиш по-бързо от мен? Да, естествено, че мога. Моля да ни асистираш този път с микрофона. Благодаря. Да ни озвучаваш, така да се каже. Имаш яйчеца, имаш кошче. Айде, аз ще включа котлона, защото... Ама той не е ли включен? Абе, би сега. Моя не е включен. Това вече е загрял. Аз предлагам жури да са тук колегите ви и Юлиан, който е експерт в правенето на омлети. Ще кажеш ли 3-2-1? Готови ли сте? Да. Начало сега. Може да станеш между нас? Айде. Стах! Много е важно. Яйцата... Филипе, нямам... Ето бе, ще те убия.
О, Саше, айде аз ще помогна да чупа едно яйце при тебе. Дай ми още едно яйце. Не сложих ти утре. Ма не, Сашо. Сашо, защо с 8 яйца? За пореден път. Защо прецакал? Имаш вилица. Вилица съм ти дал, моето момче. Нищо. Това е вилица. Да, ще сложим малко олио в цигана, за да си по-бързичък. О, горкия. Ако искате, вие тихо, ние ще правим коментарите от студиото, за да не губите време. Както Дани каза, тихо-тихо вие малко. Сега работете. Давай, да. Един прост репортер. Не си го вдигай, защото това индукция ще падне това. Какво е? Не е като вчера с гъста. Индукция. Какво е индукция? Може да ми обясниш. Индукцията е на електричество с много бърз пламък. Съответно... Много бърз пламък. Хвърли му една черупка. Аз за жалост мога да го направих с две яйца. Не е за жалост, това ще стане по-бързо, разбира се. Докато Александър ще бърколи три яйца. Ставам репортер пак, а? Не, значи, Сашо добре се справя. Може и да го взема на работа, да ти кажа. Да. Тук какво като хигиенист? Не. Филипе, ако мислиш, че не сме видели от студиото, тишина малко, бе, хора, бе, млъкнете, докато работите. Видяхме от студиото, Филипе, че омлетът ти се разкъса в началото. Да, скри го във вътрешността, като го зави. О, Саши, на този омлет. Да, не, пак може да се спаси. Дай, това е храна, трябва да се изяде. Не, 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 си го бъркал. Давай, завивай го, завивай. Как да го завия, той не се е стегнал. Кой те накара да сложиш три яйца, Александре? Той? Как кой? Той ми беше подготвил. Край. Това още сте дубки, ажурен някакъв такъв омлет. Филипе, това само криси като човек на молата ще го оценя. За туалет не дава. Обаче наблюдавайте сега. Гледайте какво става. Оп. Айде. Да. И едно, две, три. Почти. Виж сега, че на Филип омлета не е най-добрият омлет, който може да направи, сигурно съм не, но път твоя не искам да го коментирам. Искам да ти кажа, може да е от Варна, много добро момче, много си го обичам, Саша, ата цунка много. По-френски, на другата мушка, дай. Обаче, моля се, сега върни му работа с това момче. Обаче, аз направо не знам на къде отиват нещата. Има нещо. Не. Искам да ви кажа, аз съм сгоден, ще съжаля края на август, затова... Това го чуваме от две години вече, Филипе. Трябва да си водиш на съм. Сигурен си, че още си сгоден. Да, ще ви изпратим поканите, ама дизайнера се бави. Филипе, ние ги чакаме като значките. Годеница, каква приятел. Но, Гала, върни го на работа, моля те, добро момче. Да. Филипе, много хубави неща си организирал и тая година там и знам, че хората ще се забавляват, че капват вкусно на този вкусен фестивал. Остави обаче още малко да си помисля за Александър, дали отново ще стане Саше или ще си е персона нон грата за на кафе. И така, за сега... как е на ривидерчи, как да им кажа на френски? Какво беше? Обревуар! Мона ми! За един е мона ми, за другия е... Да. Чао! След рекламата се готините неща, сядаме на тръпе.